Здравейте, приятели! Добре дошли в новото ми видео в моя YouTube канал Етнолина. Преди известно време снимах и качих видео за мамник. Тази думичка, която стана популярна покрай един сериал и един роман. Тъй като това са серия от няколко книги, сега реших да ви кажа за думичката лехуса, защото тя също върви към мамник и към този роман и напоследък е доста популярна. Какво всъщност е лехуса в българската традиция? Това е родилката до 40-я ден след раждането. Тоест, освен родилка и се казва лехуса, смята се, че този период е изключително важен, защото както тя, така и бебенцето са изключително податливи на различни негативни енергии, тъй като са в един специален етап от живота си. Заради това до 40-я ден е хубаво външни хора да не влизат при родилката. Хубаво е до 40-я ден тя да не остава сама в стаята, особено нощем. В миналото, знаем, са се използвали газени лампи, лампата да не остава без газ, т.е. да не изгасва. Ако има огън и огнище в стаята, където е тя и бебенцето, по същия начин огънят не трябва да изгасва до 40-я ден. Наблизо се е слагало сол. За солта някой път специално ще поговорим като а, елемент от защитни практики. Някакъв вид желязо, което също да я предпазва, било то ръжен или нещо подобно, което се е използвало за огнището. Задължително червения конец, който се е връзвал на ръката. Това са все едни такива малки неща, които са се правили с цел жената да се предпази. На 40-я ден тя отива в църквата, чете и се специална молитва и от този момент нататък вече се смята, че спокойно може да се появи в обществото и да се общува по нормалния си начин, който е част от ежедневието й. Думата е с гръцки происход и всъщност се използва изцяло по този начин и лехуса. Лехуса е популярна и при нас в българската традиция. Пак казвам, напоследък е известна покрай тази серия от романи, което е много хубаво. Просто не знам доколко хората са наясно всъщност какво значи и каква е идеята на тази дума и че всъщност това е жена, която е родила и до 40-я ден след раждането се казва по този начин. Ако това видео ви е било макар и кратичко, но ви е било интересно, и искате да разберете още подобни неща, свързани с българския фолклор и традиции, моля, последвайте ме в моя YouTube канал Етнолина, харесайте това видео, наистина за мен е изключително приятно като видя нали, новите харесвания и че последователите ми малко по малко отиват нагоре. Старая се да качвам кратки видеа, но пък с интересна информация и всякакво мнение, споделяне, коментар би ми било изключително полезно и интересно, като някакъв вид обратна връзка от ваша страна. Сега ви пожелавам един прекрасен, хубав, усмихнат и слънчев ден, какъвто е и времето днес навън, така че поне в Габрово, откъдето съм аз, не еднократно съм казвала. Така че ви пожелавам да сте здрави, никакви отрицателни енергии да не ви сполетяват и много, много усмивки. До нови срещи!